Здравейте, приятели! Днес ще готвим заедно. Надявам се, че сте готови за едно вкусно и забавно кулинарно приключение. Ще ви покажа как да приготвите нещо специално, което ще зарадва цялото семейство. Ще си направим много вкусни и здравословни кюфтенца с каперси на фурна. Тези кюфтенца са не само лесни за приготвяне, но и изключително апетитни. Те са идеални за всяко хранене, било то обяд или вечеря. Рецептата е лесна като детска игра и е подходяща дори за тези от вас, които тепърва се учат да готвят. Не се притеснявайте, ако нямате много опит в кухнята. Ще ви водя стъпка по стъпка през целия процес. Ще ви покажа как да си приготвите сочни кюфтенца без капка мазнина, идеални за обяд или вечеря. Тези кюфтенца са не само вкусни, но и здравословни, защото не използваме никаква мазнина при печенето. Ще използваме свинска кайма, ароматни подправки и, разбира се, каперси, които ще направят вкуса на кюфтенцата ни неповторим. Каперсите добавят уникален вкус и текстура, които правят тези кюфтенца наистина специални. Готови ли сте да започваме? Уверете се, че имате всички необходими съставки и инструменти под ръка. Ще ви трябва голяма купа за смесване, тава за печене и, разбира се, вашето добро настроение. Хайде тогава да приготвим заедно тези неустоими кюфтенца с каперси. Първо ще смесим свинската кайма с подправките и каперсите. След това ще оформим малки кюфтенца и ще ги подредим на тавата за печене. Накрая ще ги изпечем до златисто съвършенство. Готови ли сте? Да започваме. Преди да започнем да готвим, нека се уверим, че имаме всичко необходимо за нашата рецепта. Подготовката на съставките е ключова стъпка за успешното приготвяне на всяко ястие. Нека видим дали имаме всичко необходимо. Важно е да проверим нашите запаси и да се уверим, че всички съставки са свежи и готови за употреба. За нашите кюфтенца с каперси ще са ни нужни 500 грама свинска кайма. Свежата кайма е основата на нашето ястие и ще придаде богат вкус и текстура на кюфтенцата. Една глава лук, нарязана на ситно, ще добави сладост и аромат. 2 скилитки чесън счукани ще придадат пикантност и дълбочина на вкуса. 2 супени лъжици галета ще помогнат за свързването на съставките и ще придадат лека хрупкавост. 1 яйце ще служи като свързващ агент, който ще държи всичко заедно. 2 супени лъжици ситно нарязан магданоз ще добавят свежест и цвят на нашите кюфтенца. Магданоза е не само вкусен, но и богат на витамини и минерали. 1 супена лъжица ситно нарязан копър ще придаде уникален аромат и ще обогати вкусовия профил на ястието. Копърът е известен със своите освежаващи и леко сладки нотки. 1 супена лъжица каперси, отцедени от водата, ще добавят соленост и леко кисел вкус, който ще балансира останалите съставки. Каперсите са малки, но мощни по отношение на вкуса. Сол и черен пипер на вкус ще завършат нашата смес, като подчертаят и обогатят всички останали аромати. Не забравяйте да опитате сместа и да коригирате подправките според вашия вкус. С тези продукти ще направим около 12 броя средно големи кюфтенца. Важно е да оформим кюфтенцата равномерно, за да се изпекат равномерно и да имат перфектна текстура. Сега, когато имаме всичко необходимо, можем да започнем с приготвянето на нашите вкусни кюфтенца с каперси. Вземаме една дълбока купа и слагаме вътре свинската кайма. Към нея добавяме ситно нарязания лук, счукания чесън, галета, яйцето, магданоза и копъра. Слагаме сол и черен пипер на вкус. Разбъркваме хубаво всички продукти с ръка, докато се получи еднородна смес. След като сме приготвили каймата, е време да добавим и каперсите. Те ще придадат леко солен и пикантен вкус на нашите кюфтенца. Изсипваме отцедените от водата каперси към каймата. Разбъркваме внимателно, за да се разпределят равномерно. Сега е моментът да оформите кюфтенцата. Намокряме леко ръцете си и оформяме от каймата кюфтенца с големина по ваш избор. Аз обичам да ги правя с средна големина, около 4-5 см в диаметър. Подреждаме оформените кюфтенца в тава, покрита с хартия за печене. Печем кюфтенцата в предварително загрята на 180 градуса фурна на средно ниво. Времето за печене е около 30-35 минути.
Важно е да се уверим, че кюфтенцата са добре изпечени и отвътре. За да проверим дали кюфтенцата са готови, пробождаме едно от тях с вилица. Ако излиза бистър сок, значи са готови. Ако сокът е розов, печем още няколко минути. Сервираме топлите кюфтенца с каперси с гарнитура по ваш избор. Подходящи гарнитури са картофено пюре, задушени зеленчуци, салата или ориз. Ето и няколко съвета за перфектни кюфтенца. За да постигнете най-добрия резултат, е важно да следвате няколко основни правила и да използвате качествени съставки. Първо, не прекалявайте с галетата, за да не станат кюфтенцата сухи. Галетата трябва да се добавя в умерени количества, за да запази сочността на месото. За по-богат вкус може да добавите към каймата настърган кашкавал. Кашкавалът ще придаде допълнителна мекота и аромат на вашите кюфтенца. Ако нямате пресен копър и магданос, може да използвате сушени. Сушените подправки също ще добавят аромат и вкус, но внимавайте с количеството, за да не преобладават. За по-хрупкава коричка може да запечете кюфтенцата на грил тиган след изпичане. Грил тиганът ще придаде на кюфтенцата апетитна коричка и ще запази вътрешността сочна. Не забравяйте да загреете тигана добре, преди да поставите кюфтенцата. Надявам се, че рецептата за кюфтенца с каперси на фурна ви е харесала. Лесна е, вкусна е и е чудесен избор за вашето семейство. Опитайте я и споделете с мен как се е получила. Ако рецептата ви е харесала, не забравяйте да се абонирате за моя канал Кухнята на Звездев за още вкусни и лесни рецепти. До скоро!